Да бъде булка е мечта на всяко момиче. Това е мечтата и на Драгомира, която среща своя принц в лицето на Йордан. За сватбата си те решават да дойдат от Ню Йорк, в родния град на Йордан, Ямбол. Исках сватбата ми да е в Ямбол. Защо? Тук са ми всичките близки роднини, повечето приятели са българи, а тези, които имаха възможност и желание, дойдоха от Ню Йорк, тук на сватбата. Разкажете ми как се запознахте. В Ню Йорк се запознахме, има българско общество, което е всъщност доста голямо. И там на събирания в различни социални групи. И една от тях беше млади професионалисти и просто се засякахме на една сбирка. Кажете ми как направихте предложение за брак? Как направих? В градината. Има един парк, където живеем. И просто е така. В него. Аз не спомням точно момента, защото ние преди това говорихме за женитба доста време. След разговора ни Драгомира и Йордан побързаха опиянени от любов да си кажат да, да се врекат във вечна вярност и обич. След като размениха своите пръстени, младоженците по традиция пуснаха няколко бели гълъба във въздуха. Както задружно те излитат, така да бъдат винаги заедно във всяко начинание двамата съпрузи.